Скъпа! Стивче! Мале, ма много си хубава, приличаш все едно Георги ти е писал. Ами ти си едно Иван ти е писал! Ма и ти си една! Не мога с тебе, още не съм влезнал в колата и ме размиваш. А това кой е, бе? Това ли бе? Това е малкият борд, братчето ми. Да. Взел го с мене малко да се поразходи и той, ако нямаш проблем, разбира се. Типа, какъв проблем да имам? Кома гледаш, бе? Затвори вратата, става течение! И да, бе, човек, хвана ги докато се целуват! Наистина ли, бе, човек? Да. Не мога да го повярвам и да го видя. Как гладен съм? Аз какво да направя, бе? Да си бил ял, бе! Да не се беше раждал, бе! Аборт малък! Само ядеш цял ден! Приличаш на трол! Едно време на видеозона са те помислили за тумор, бе! Няма. И направо отивам и ги виждам, разбираш ли? Наистина ли, бе, човек? Имаш ли една цигара да ми дадеш? О, аз отдавна ни пуша, бе! Така ли? Да, не съм ли ти казвал? Не си. Ама како преди да дойдем ти пушише? Ми ще пуша, бе! Мога да правя каквото си искам! Вчера се роди, днеска сметка ще ми държи! И знаеш какво стана после? Тя такава се чуди дали да влезне, обаче той вече вътре в колата, разбираш ли? Да, и тя... Какво, бе? Какво искаш? Мрънкало такова! Нали искаш с мен, а? Нали искаш с мен навънка? Да. Тогава ще мълчиш, бе! Не сега, че вкъща търпя, ми сега и тука! Като са те видяли докторите на 9-я месец, са те оставили още един месец, защото си бил недоразвит, бе! Толкова си бил грозен като бебе, че като са дошли да те видят роднините, са си помислили, че сме си купили нов домашен любимец! Мъкни, бе! Няма пък да мъкна! Чули го, бе? Чули го, няма да мъкне. Няма да мъкнеш ли, а? Няма да мъкнеш ли? Ще кажа на моя тази! Не, извинявай. Добре, виж како. Хайде да идем да ти взема играчка. Искаш ли да идем да ти взема играчка? Не мога повече с това дете, разбираш ли, не мога повече. Айде, оправи се и отиваме. Айде, няма да плачеш. Не.